Порция вафла Боровец. Вкусна! Вкусна! Не, манджа! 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 Вкусно! Манджа! Нанджа! Ай, на разфотка. Първи клип, разфотка. Тук са комшиите. Тук е сама. Тук е гаджи мами. Тук Каза папо. Тук е за мас. Тук съм аз. Как се казваш? Диолиния. Аз се казвам Гергана. Аха. Гергана. Аз се казвам Илдас. Тя Гергана се казва тя. Гергана. Аз се казвам Биршел. Аз се казвам Мис. Илияна. Аз се По-точно Илдас. Илияна. Има ли мечтайте? Аз се казвам Виргин. Кома като порасне, мама, Аз се ще я видим казвам много голяма. Леламидеш. Аз се казвам... О, къщата ни да покажем, моята къща. Да. Нашата Това има да. къщата ще покажа. Само запазва. Тебоя саба. Бас мечо бас. Тебоя саба. Няма нужда да ги слушате. Да. Малки циганчета. Като нас, разбира се. Сега ще им дърпам ушите. Да бе. Не може. Ушите на сестра. Ти знаеш. Аз съм по-голям от нея. Да, но аз по-голяма изглеждам. За 6 месеца е по-голяма от мен. На кукурля. Ето я на Илда. На поликитата. Да, политиката. Ето е на Илда с поликитата. Ето е нашата политика. Поликита. Ето е нашата поликита къща. Кажа, аз ще кажа. Вижте. Ето е нашата къща, моята. Не е поликита. Отгоре покажи ма. Сега нямаме ключове и не можем да влезем. Да, леле ми се. О, не се вижда хубаво. Съжалявам, мама, не се В вижда. сете ми се. Не е в селя ми. И така, първи клип, само разходки и малко смешки. Втори клип, втори, трети там. Колкото клипове правим, ще имаме плитки, ще правиме гривни от силиконови ластички. Да. Ние ще ви научим. Где? Малко смешни клипове, на които да се смеете. Един път може. Ще умрете от смях. Виж, чакай! Така. Смешните клипове няма да са с толкова викове. Да. Мълчете! Мълчете! Не е хубаво да имаш толкова малки сестри. Да. И то ако са лоши като нашите, повярвайте. Не! Знаеш тук! Да, ние не знаем, да. Искам да ги вкарам вътре и повече да не ги изкарвам оттам цял месец. Аз искам да те вкарам вътре! Той кога ще вкара вътре? И така гониш сестрите си. Дам сега с една поликита. Поликитата имаме! Баща ми се е прибрал. Сега ще я кажа. Ай, ще ва кажем на баща си. Де сега ще я кажа? Вижте къде Ще ва кажа сега на Войчо. Снимай, нас ми показва къде е лучи. Ние сме по-красиви. Ето е къщата на Мамуджи! Искам! Как нас? Искам! Тях Ето не тая гледайте. хубава Те къща! са луди, превъртели. Илген!
Защо сега пак Мюргюл викаш? Пустете ги. Минете една до друга, ма. Селвер, отиди при Нурсел. Няма. Ушкем селверката е по-малка, по-голяма. Хвърлям го. Гледайте колко високо мога да хвърля. Пишете като коментар кой по-голям изглежда. Или Нурсел, или Селвер. Селвер е с розовото, а Нурсел е с сино. Да. Силвана или Селвер? Силвана или Селвер. Сега хвърляш. Раз. Снимай, ма. Тъй прави сега. Въртиш и накрая. И сестрите ти го гонят като някои кучета. Нашето семейство е забавно. Много забавно. Да, забавни. Да. Всички викаме спорт. Дай сега тук. Едно. Дай. 2, 3. Спорт! Я пак викай. Не пищете. Пищете, викайте, без да се страхувате от... Ще излязат комшите и ще е напред. Комшията вика. Гаджо папо вика. Нуршен, викайте без да се страхуват от них. Освен от комшите. Освен от комшите. Те са нашите мънички дяволчета. Дяволчета! Вече полудяваме. Колата ни е красива, нали? Аз имам ключове за нея. И аз, чакай. Но не е ключа малък камък. Но и с не може да го отваряш. Колата. Ето. Ето. И това е. Веднага излиза оттам. Веднага. Ела малка един път вътре. Така не става. Цяла родрахли се, за да може. Ох, аз съм шофьорката. Не бе. Да. Мама почарда ми. Дитя я дъска да гирди. Ме ми гирди. Може сега да почарда. Чакай, аз тръгна се. Чакай, аз. Вижте, пале. Меракло камениш. Ето виж. Аз Дай. не. Да. Не. Вижте сега как. Отивай на там малко, бе. Обича. Не, нощта ли ти? Е, Джако река. Шофьорката ми. Аз съм господарката. Айде сега вън. Вън! Вън. Извинявайте, че се бавим. Минали са 8 минути вече да спираме. Искам да си дала. Вън! Вън. И така приключваме. Ако искате още подобни клипове с луди сестри, само ни кажете. И лайк нагоре. Пръст нагоре. Finger на бълфа. Намерихме